Какво за теб е музиката? Ами, за мен музиката най-вече може би е начин, по който да изразяваш себе си и чрез всички стилове, понеже аз лично не се стремя да се ограничавам, така да се каже, с един стил. И да си изразиш емоцията, настроението, това, което чувстваш. И доста често се обогатяваш по този начин. Ти имаш ли мечта, свързана с музиката? Да си, поне да си имам някаква група от хора, с които се събираме и си свирим, нали, някакви неща, които на всички ни харесват. Даже може и сами песни да си имаме, нали, ще бъде супер. Така да си имаме някаква група, която се събира от време на време. Какво най-много обичаш да свириш? Ами, принципно зависи, честно казано, в какво настроение съм и какъв период съм, така да се каже. Как се чувстваш, когато свириш на сцена? Ами, честно казано, се чувствам доста по-уверена от прямо, нали, първия момент, като се качих. И да, по-голямо също желание имам да го правя и по-забавно ми, и като се събират групи с различни хора, се запознаваш с някакви, нали, доста свестни хора, често. И забавно е много. Откриваш ли други качества, които развиваш в себе си от изпълненията ти на сцената? Ами, честно казано, имам чувството, поне лично аз, че се развива артистичната ми страна, което според мен това ми дава и музиката, че се развива, нали, творчеството, нали, самото въображение и такива неща. Какво искаш да предадеш на света с твоята музика? Ми, честно казано, бих искала да предам някакви, така да се каже, ценности, които са важни за мен, нещо, което има значение за мен и което мисля, че ще се отнесе до някаква маса от хора, дори било и тело не е голяма. Нещо, което с хората могат да се свържат, което могат да решат, че също могат да се идентифицират с него, с други думи. Какви ценности са важни за тебе? Ами за мен, честно казвам, много важна честността, в крайна сметка, и да се изразяваш, нали, пред хората такъв какъвто си, да не, нали, така да се каже, да не се криеш какъв си, защо си такъв и най-вече. И затова смисъл специално музиката ми харесва, понеже за мен сякаш няма лъжа в нея. Нали. Можеш ли да промениш едно нещо в света, в който живеем, какво би променила? Доста неща, честно казано, бих променила, обаче, честно казано, менталитет на хората, който се е създал напоследък. Няма никаква солидарност, честно казано, и чрез технологиите се изключваш някакси от света. Просто оставаш много безчувствен и индиферентен на нещата и просто точно това безчувственост, мисъл, това бих променила, честно казвам. Какво за теб е Rock School и какво е нещо, което най-много обичаш в това място? И за мен е едно място, в което мога да си почина някакси, нали, психически от всичко и се забравя, нали, поне за един час. Може да си забравиш за нещата, нали, които те притесняват, какво трябва да правиш и, нали, да се отпуснеш, да си посвириш това, което искаш, да се позабавляваш по някакъв начин. И, нали, ми харесва, честно казвам, много атмосферата тук. Смяташ ли, че уроците помагат на един човек, който иска да се развива музикално, по-бързо да напредва? Ами да, принципно, защото както се знае, нали, може и по интернет да се учиш, обаче поне според мен, нали, със сигурност е по-добре да си с някого, нали, по нещо и може, нали, да поправи конкретните ти грешки. Как ти се струва българската музикална сцена в момента? Ами, в отношение на поп-музиката, нали, дори да е била добре в някакъв момент, сега не ми се струва по никакъв начин нещо особено даже. Мисля, първо ритъм един същ и текстовете се приближават достатъчно по смисъл. Най-вече се пропагандира чалгата, там същото горе-долу едно и също. И аз, както казах, че ходя в Grindhouse на концерти, нали, в някакви моменти на такива места, даже съм слушала, нали, и вашата група на концерти, нали, там ми харесва до някаква степен повече. И тези, нали, групи, които повече се отличават от другите, понеже понякога, нали, на тия концерти също става, нали, едно и също се едно. Някаква, нали, си един и същ тип музика в крайна сметка. Иначе, нали, има някои групи, които много се отличават и са, мисля, са много хубави, честно казвам. Коя музика ти би определила като стойностна? Мисля, конкретно бих казала, че за мен стойностна музика е ти да намираш смисъл в текста, нали, който да те, да си приляга с самия теб или това, примерно, което преживяваш. Кои са ти любимите български банди? Ами, честно казано, харесва ми си Май. Гримейс. Харесва ми Д2, БТР, примерно.
Мисля, това българско ми харесва най-вече. Кои си любимите изпълнители въобще? Ами аз имах един доста така разпаден период с Нирвана. Arctic Monkeys ми харесват също. Певци харесвам и много Адел, в смисъл начина по който пее, понеже е много хубав клас, според мен поне. Напоследък също много си харесах System of Down. Заслушах се в Avenged Sevenfold и да, често казвам, в момента съм така вълна. Ако има една песен, която толкова много ти харесва, че би искала ти да си я създава тази песен, коя е тази песен? Ами, честно казвам, бих казала в момента, за което сещам, Afterlife на Avenged Sevenfold. Промени ли се нещо в тебе, откакто започна да се занимаваш с музика? Според мен да. Имам чувство, че станах някакси по-самоуверена. И повече се застъпих за себе си един вид, смисъл, знам какво точно харесвам, какво точно искам. Добре, а в българската сцена и така музиканско общество има ли нещо, което би променила? Ми, честно казано, да. Бих ги посъветвала, така да се каже, да има някакво повече наистина смисъл в това, което правят и което пишат, понеже според мен лично те повечето го правят, нали, за първо, което е за слава, второ, което е за, нали, за сума пари. Защото, нали, ако ти наистина искаше да... Дори не те интересуваше това как ще изглежда, нали, пред другите, нали, важното на теб ти харесва. Мисля, нямаше да е по никакъв начин същото и затова според мен, нали, то е просто всичко изкуствено. Е, кога едно изкуство не е изкуствено? Когато има смисъл за тебе конкретно, според мен, когато ти влагаш някаква емоция в него, някаква мисъл, когато тебе те интересува и когато наистина искаш да стане нещо от това нищо буквално, според мен тогава е истинско и неизкуствено. Мисли, че си заслужава всеки човек да се занимава с музика? Както се казва, всеки с интересите си, честно казвам, но според мен това е доста добро начало, дори да не продължиш да се занимаваш с музика, просто, нали, да го имаш като първо като опит, второ, нали, в крайна сметка ти наистина ще почнеш повече да слушаш музика, ако почнеш да се занимаваш, нали, ще се открие един ценно нов свят за тебе, честно казано. Каква мислиш, че е формулата един човек да сбъдва мечтите си? Да има в общи линии план, който възможно по възможност ще се измени, нали, но все пак да има някакво, нали, виждане как биха станали нещата. И в крайна сметка наистина да се опитва, понеже то никога не е казано, че стана в първия път. Пробва и грешка в крайна сметка, според мен и вяра.